I've done some wild things before, but I've never felt nothing like that. You leave me craving for more, and there's nothing that's holding me back. Got close to your best friend, broke the law to let you see that number one bed. It's all because I wanna say it's us instead of I wanna be the one to feel what it's like. Don't leave me hanging, waiting now. I wanna hear you say these words out loud. I need you. I need you. I need you. I need you. И така, Кристиян Костов, гост в нашото студио. Здравейте, Кристиян. Добре дошли. Здравейте, добро утро. Благодаря за поканата. Много се радвам, че дойдохте при нас рано И аз сутринта. се радвам да съм тук. Имаме възможността лично да ви честитим наградата от Грьонинген. Веднага, що ме получихте, ни анонсирахме. Надявахме се още тогава да успеем да ви включим. Извинимо беше, искахте да поспите. Не само това, имахме много страшни полети, смисъл 4 часа, после прикачване 3 часа, после пак 5 часа полети, някакви такива неща, защото доста попътувах по Европа сега тези последни 2 седмици. И да, просто нямаше как да стане. И сега за малко Къде бяхте освен в фестивала? Бях Грьонинген? в Амстердам след Грьонинген, после бях в Виена, бях в Будапешт. Много къде съм бил. Бях къде още? В Москва бях за 2 дена или за един ден. За 1,5 даже, да. И веднага идвам тук, да. Освен напрежението, умората от полетите, какво остана като усещане от връчването на наградата, избор на публиката? Първото нещо, което мога да кажа за ЕБА, нали, за наградата, е това, че за пръв път пея на сцена с хората, които ги слушам по принцип, като музиката им я слушам по 20 пъти на ден. В смисъл, аз съм фен на Алма, на Сигрид, на Скот, на повечето хора от победителите. И да пея с тях на една сцена за мен е огромна победа, защото това ми е мечта, да съм на тази сцена и да правя музика. И това го правя за последни 2 години и съм много щастлив, наистина. Но измежду всички отличени с European Border Breakers Award, които споменахте, вие получихте наградата избор на Public Choice публиката. Awards, да. Миналата година тази награда е получила Дуа Липа. Сега знаете какъв успех има тя. Има повече от милиард гледания в YouTube. Има концерти по целия свят. Събира огромни зали, стадиони почти. И надявам се и аз да постигна нейния успех. Пожелаваме ви го. Винаги, когато след подобни участия и награди давате интервюта, винаги казвате, че тези награди не са само за вас, че те са и за страната, която представлявате. Така е, да. Откъде тази екипност във вас? Защо считате, че наградата трябва да се подари на цяла една държава? Защото един артист трябва да бъде честен. И ако аз щях да бъда там като просто един човек, като просто Кристиян Костов, нямаше да имам нито 1% шанс да спечеля тази награда. Зад мен стои един огромен екип, зад мен стои една огромна фан база Тим Криз, зад мен стои просто по време на Евровизия цяла държава и няма как да не споменавам това, защото ако нямаше да ги имам тях, нямаше как да получа това нещо, защото сам няма да успея. Просто няма шанс. Бизнесът е прекалено труден и има прекалено много талантливи хора и то не е само до талант, трябва да имаш късмет, трябва да имаш силен екип и трябва много да работиш. Вие от какво имате най-много до този момент? Аз мисля, че аз имам всичко и най-много имам късмет, защото винаги се появявам в нужното място, в нужното време. Просто някакви съвпадения. Обаче също така мога да кажа със сигурност за себе си, нали, не се правя сега или нещо. Просто знам, че наистина много работих от 7-6 годишен и чак сега разбирам, че всичко не е напразно и че всичко има смисъл. Така че просто искам да кажа на всички млади хора, че ако имате някакви мечти, не дайте да мислите, че не е възможно. Всичко е възможно, ако ще работите много. Наистина обещавам ви го, че всичко ще се получи, ако ще работите. Много отдаденост изисква тази трудна професия. Така е, да. Всъщност като професия ли я усещате вече на тази възраст или все още не толкова?
много хора не приемат артисти като, нали, сериозна работа или сериозна професия, обаче мога да кажа, че това е доста по-трудно, както изглежда. Нали, не е просто да излезеш на сцената, да изпееш 3 минутки и да си ходиш. Хич не е така. Много подготовки, много полети, много интервюта. Примерно по време на Евровизия с екипа на БНТ и Virgin Records направихме една като класация, колко, нали, интервюта трябва да дам, колко интервюта дадох и нещо повече от 900 интервюта ли съм дал за тези 10 дена, нещо от 1000. Нещо нереално просто. На фона на всичко това, което най-много ви липсва? Нещо, което вашите връстници правят? Играят някакви игри, вероятно? Гледат кино? Имам понякога време да ходя на кино, обаче нямам време за видеоигра. Аз съм момче все пак на 17 години и обожавам компютърни игри. Аз даже си подарих PlayStation, играх на него поне 1 месец и после го отдадох на брат ми, защото нямам време за това. Нямам време, знам, че не мога да се контролирам. Аз просто много обичам видеоигри, вероятно. Точно това пита една наша зрителка, Надежда Булчева, от многото въпроси. Да, сега имам социален детокс. Решихме да го направим с брат ми, защото прекалено много време прекарвам в този изрод. Не искам да влизам в телефона ми въобще. Аз изключих всичките notifications, всички уведомления, всичко, да не ме тормозят. Който иска да ме намери, знае как да ме намери. Ето тук в студиото сега ще ви гледам. Преди да преминем към въпросите на зрителите, защото наистина имате много почитатели, само да кажа, за да сме коректни, че партньор от българска страна на Евросоник е Българското национално радио. За разлика от Евровизия, където беше Българската национална телевизия. Ники, да прочетем няколко въпроса. Действително от вчера, когато обявихме на Фейсбук страницата ни Денят започва с култура, гостуването на Кристиян Костов, те се трупат. Имате такава фенка, тя се нарича Мария Тончева, която е пратила 50 въпроса на Фейсбук страница. Сега ще отделим няколко от тях. Как се почувстваш, щом чу цялата публика на фен срещата в София, както сте споделили в своя Инстаграм, да пее заедно с теб твоята песен "Глубина", която е руска? Какво значи за теб това, че всеки един човек в залата е отделил време, за да научи текста не на своя собствен език, за да те направи щастлив? Това е една доста голяма подкрепа. Преминавам на ти, защото зрителката... Добре. Мария, благодаря ти за въпроса. Първо нещо, което искам да кажа за "Глубина" е, че парчето е моето първо парче, което съм го писал аз. Текста не е мой обаче. Но музиката е моята и не мога да го пиша с думи какво е усещането, когато огромно количество хора пеят твоя песен. Няма как да го опиша с думи, защото това е нещо наистина по-специално. И това, че парчето е на руски език и че те са го научили текста и бяха заедно с мен, това значи супер много за мен. Вече съм го казал много пъти, обаче ще го кажа пак. Аз съм сигурен и не го казвам просто, защото трябва да го кажа, а го казвам, защото наистина го усещам така. Аз мисля, че Тим Крис, че фендъма ми е най-якия фендъм ever, защото наистина правят всичко за мен. И тази победа на Еба също е само заради тях, защото те са гласували страшно много. И от второ място, нали, аз съм първо място, от второ място има повече от 2 пъти гласове. Повече от 2 пъти. Нека да послушаме малко "Глубина". На край света, где я заря, и создам мир, новый мир лишь для тебя. Для тебя. С днем утро буду звезды, если хочешь, только для тебя. За дверью будет космос, в этом мире глубина. Пурпурные туманы, только для тебя. Я нарисую новый мир лишь только для тебя. Чувства не имеют глубины. Каждый день, как день последний у весны. В этом мире вместе солнце и луна. Вдвоем всегда. Мысли растворяются в дыму. Я искал всю свою жизнь тебя одну. Нас нельзя по хромосомам разобрать. Нас не понять. Между нами ураган, между нами вулкан. И сегодня точно мы убежим. Чия текста не стана дума?
На брат ми е един известен поп-певец в Русия, Иван Чебанов. Повечето от въпросите, които ви задават, естествено са по някакъв начин насочени към личния ви живот, т.е. към живота ви извън сцената. Нали, няма много задълбаване около технологията на работата ви. Например, много вода ли се гълта, като се снима такъв клип? Сигурно се гълта много вода. Но има много въпроси във връзка с това. Сам казвате, че да, там няма как да ви открият в социалните мрежи. Ще имате ли турне около новия албум? Ще имат ли фен срещи в градовете, през които ще минете? Работим в момента по албума, наистина, и синглите ни са вече готови. Вече мислим как да ги промотираме, нали, какво да правим, и мога да кажа, че това са най-силните ми парчета до сега и нямам търпение да ги споделя с вас, защото наистина вложихме много усилия и много душа в тях. Да, със сигурност ще правя фен срещи, сигурно ще направим турне, обаче трябва да намерим най-добрия вариант, нали, най-добрия режим, да кажем за това, защото трябва наистина да помислим от кой град да започнем, къде да закрием, какво да обикаляме, само Европа ли, да влизаме ли в градовете на Русия, да ходим ли в Америка също така, и наистина трябва много да мислим за това също, и за сега не мога да кажа точна информация, обаче не мога да кажа сигурно, че мога да видите Инстаграм страницата ми и там ще намерите отговор. Добре, има и въпрос, ще има ли песен на български? Всъщност, колко песни ще съдържа този албум? На какъв език? За жалост, нищо не мога да споделя, освен това, че албумът ще е на английски език, защото сега искаме да, нали, имаме ЕБА награди, имаме Евровизия за гърба ни и наистина искаме да използваме шанса и да споделим музиката ни не само с българския пазар или с руския, ама с европейски пазар. Добре, още въпроси. Има ли сключен договор или предстои или да бъде сключен такъв с известен продуцент и музикална компания от Западна Европа, която да издава... То вече няма Западна, нали сме Обединена Европа, която да издава бъдещите му албуми и сингли? Това е прекалено труден въпрос, не искам да говоря за договори и такива неща, защото аз не се занимавам с това. Я да ги оставим в страна, да минем към по-скоро. Изкушава ли ви експеримент в някакъв друг музикален жанр? Джаз, да речем? Всъщност, аз направих няколко песни с брат ми. Ние с него творим заедно и всичко правим заедно. Той ме е накарал да се занимавам с музиката всъщност. И наистина искаме да направим SoundCloud канал, не нали iTunes и нещо такова, не да продаваме музиката ми, а да просто пускаме някакви парчета по минута и половина, по 2 минути, може по 40 секунди, даже някакви improvisations, някакви просто случайни неща, които сме направили, не е нещо, нали, комерциално, обаче нещо за душа, така. Кажете някой думи за брат ми. Явно работите заедно, аз поне в интервюрата съм пропуснала. Без него нямаше да съм тук и без него нямаше да ставам музикант. Също така, аз бях на 4-3 години, когато чух как той свири на пиано. Той е пианист първо, сега беше сонграйтер, също така е менеджер, знае, учил е право. И т.е. разбира и от договорите, и от музиката, и на него мога да разчитам. Той е 24 годишен. 24, значи колко? 7 години по-голям от него. Как усещате публиката? Има ли националност публиката? Пеете пред руска, българска, европейска публика? Има ли по-благодатни публики? Може би има, може би не. Аз не мога да отговоря на този въпрос, защото моята публика навсякъде пеят заедно с мен, навсякъде крещят, навсякъде са много позитивни. Преди 2 дена имахме фен среща в Москва и обикновено на такива фен срещи, нали, това беше dance meeting, където карах тях да танцуват. И те са танцували, разбирате ли, смисъл, нямаше никакви вълнения така, просто наистина вярват в мен и вярват, че няма какво да се срамуват и наистина живеят момента. И това е най-якото в Team Chris, защото те са много позитивни и от нищо не има срам, просто се забавляват от живота и да. Още въпроси от зрители. Марлена задава въпроса, кой е най-добрият подарък за вас за 18-тия рожден ден? Също си, кога ще бъде той? На 15 марта ще ставам на 18 години. Въобще не чакам този ден, защото не искам да ставам на 18. 17 години ми е идеално, но няма как да избягам това. Не знам, аз нищо не искам всъщност, всичко имам и нищо не ми трябва. Просто искам да се занимавам с любимото ми дело, да пея, да творя и
това е. Нищо не ми трябва всъщност. По българското законодателство, навършването на 18 години все пак е влизане в пълнолетие. От тук нататък вие ставате абсолютно автономен. Сам поемате всички отговорности, всички избори. Това подарък ли е по-скоро? Аз вече... Ще се промени ли нещо от всъщност от това, че ще 15 станете годишен пълнолетни? нося отговорност за всичко в моя живот. Имам съпорт от семейството ми, разбира се, обаче свикнах да нося отговорност за моите постъпки, за моите, не знам, за работата ми. Защото аз вече работя, не е просто хоби, а това е работа и аз мисля, че нищо няма да се промени за тези 2 месеца, смисъл. Естествено. Какво да се промени? А като казахте хоби, някакво хоби отвъд музиката. Имам, да. Аз много обичам да снимам. Сега искам да ходя да си купувам фотоапарат, нов камера и искам да снимам първо приятелите ми, а после имам много последователи в Инстаграм и по-лесно за мен да започна кариера на фотограф. Наистина искам да се занимавам с това като хоби, защото на всеки един човек му трябва някакво хоби, а на мен това ми се отдава много и много обичам да обработвам снимките. Винаги приятелите ми могат да ми изпращат снимки, аз ги обработвам и всички са доволни. Така че мисля, че имам нещо. Зрителка, предимно зрителки се интересуват от вас. Разбираемо. Така. Разбираемо. Надежда Бончева пита за книгите, които ви вълнуват. Тя пита коя е последната книга, но това не е... Кажете книгите, които са ви развълнували, ако ви става време напоследък, разбира се. О, дивни мир, не знам как да го кажа на български. О, чуден свят. О, чуден свят, може би, да. Забравих как се казва. После ще го пиша в Twitter, влезте в Twitter акаунта ми, ще ви споделя книгата. Направо снимка ще кача. Аз най-много се интересувам от психология, всъщност. Много чета за психология и това много ме помага в работата ми, защото сега повече разбирам какво трябва да правя, как да говоря с хората и примерно разбирам кога лъжат, кога не лъжат, такива някакви малки неща. Винаги ли? Почти. И наистина много се интересувам от това и аз мисля, че това много ми помага. Това като артист може ли да ви направи по-манипулативен? Вие да лъжете повече зрителите? То си е част от Защото занятата. всяко изкуство е някакъв вид лъжа. В случая много красива лъжа, но лъжа все пак. Обаче аз мразя да лъжа и всички мои почитатели знаят, че аз по-скоро ще направя нещо лошо за себе си, обаче ще кажа наистина, което ми лежи на душата. Наистина имах проблеми заради това, нали, в кариерата ми, обаче искам да съм искрен до края, защото моите идоли са искрени и са много големи хора. И надявам се, че... Аз не мисля, че съм, как да го кажа, груб, обаче просто казвам наистина това, което мисля и за хората, и за неща, които правя. А кои са вашите идоли, като казвате моите идоли? Доста хора, примерно Ед Ширан, Джастин Тимбърлейк, те не лъжат, те наистина казват това, което мислят и кой още Риана, примерно, тя въобще не мисли какво казва, тя си казва, което и лежи на душата и аз искам да съм друг. Вие не сте ги срещали обаче все още? Не. Но благодарение на психологията, от която се интересувате, усещате, че те не лъжат. Да, по-често мълчат, по-скоро, отколкото Могат да се го лъжат. позволят, вероятно, ставайки това, което са. За какви каузи бихте застанали? Интересувате ли се от екология, животни? По-скоро се интересувам от orphans, как е на български? От домове деца. Сираци, да, защото много хора от Тим Крис са сираци и като говорих с тях, с феновете ми, те са ми разказвали едни много наистина тежки истории за живота им и как много сложни неща им се случваха, обаче покрай Евровизия и Beautiful Mess и Тим Крис са намерили смисъл, да кажем, общност, да, приятели, истински приятели. Аз не вярвам, че в интернет няма как да намериш истински приятели. Има как. И искам да помагам на тези хора, вече съм направила едно като малко, не малко, 400 хиляди души са последователите ми в Инстаграм. Едно голямо семейство, които винаги помагат един на друг и наистина имам късмет с тях и искам да продължа да помагам на тези хора, с което мога. Добре, много неща научихме за вас, за работата ви, фотография като хоби, психология също интерес. Тази кауза, на която бихте се посветили по-нататък. Какво предстои сега съвсем непосредствено? Албум.
най-много искам това и най-много работим по това в момента, така че надявам се скоро да дойде тук пак с новите парчета. Да, всъщност вие в Русия ще работите по тях или тук? Не, Къде? в Европа и Щатите ще пътувам. Така, да. Трудно е. Трудно е за обяснение. Добре. Добре, очакваме албума и ви очакваме отново. Благодаря ви. Успех ви желаем и още веднъж поздравления за всичко, което постигнахте. Мерси. Много благодаря. Удоволствие Благодаря да ви. се срещнем с вас. Благодаря.